да стегнете ето тук долу кришката. По принцип трябва да стегнете толкова, че когато я закопчаете така в спокойно състояние на лицето, тя трябва да мине под брадичката ви и да е плътно по брадичката. Това означава, когато си отворите широко устата, да усетите как кришката почва да ви стяга. Тогава каската е добре регулирана и крилда не може да падне. Когато пластите разпределят качета и повярка в тялото, първото условие е да сте си купили рамка, която да повярка. Тоест с една прекалено къса или прекалено ниска рамка, или пък съответно висока. Какво е нормално? Стъпването върху педала трябва по принцип да стане така, че ето тази част на крака, където ви е възглавничката, възглавничка да се наричаше, тази част на крака трябва да стъпи върху центъра на оста. Това е правилното разположение на стъпалото върху педала. Съответно, тези от вас, които карат с автомати, трябва да са ги настроили така, че оттам нататък вече колкото седалки, колкото хора, толкова различни настройки могат да се направят. Можете леко да свалите носа надолу или леко да свалите задната част надолу. Зависи от твърде много неща, за да ги обхванем тук. В общи линии трябва да гоните така, че да ви е удобно. Имайте предвид, че понякога може да се наложи да смените няколко седалки, докато откриете най-удобната за себе си. Се опитвате да поддържате сравнително бърз каданс, т.е. да карате да въртите педалите с по-високи обороти. Много хора още от едно време от балканчетата или от други подобни колела им е останал навик да въртят на едни тежки предавки с едни бавни обороти, напъват. Чудесно, за който има сила в краката, но това никак не е полезно за колената, ама съвсем никак. Аз лично за себе си харесвам кормила около 68-70 см, което при мен дава добър баланс между стабилност и все пак удобство. Иначе височината на кормилото, всъщност височината изобщо на абсолютната височина на кормилото спрямо земята, може да регулирате по няколко начина. Тя зависи както от издигането на лапата, така и от издигането тук на кормилото. Съответно, ако искате кормилото ви да е по-ниско, трябва да изберете такова с по-малко издигане, лапа, която да е с нулев ъгъл, или дори ако лапата има някакъв ъгъл 5-10 градуса, може да я обърнете на обратно. По-ниско кормило по принцип се предпочита и препоръчва за по-напреднали потребители. Колоездачи. Значи, от една страна, крос-кънтри състезателите почти задължително карат с колкото може по-ниско кормило, за да постигнат колкото се може по-аеродинамична и приведена стойка върху колелото. По този начин е по-ефективно и като педалирате. Също така, когато изкачвате по наклон, предницата ви така натискате повече върху предницата и по-трудно може да тръгне да се обръща колелото. Но защо изпускачите, примерно, те също предпочитат по-ниско кормило. Изобщо всеки, който малко е по-напреднал с материала, предпочита кормилото му да е по-ниско по възможност. Това е защото по-ниското кормило автоматично сваля малко повече тежест на предното колело. И това е важно при завиване. При завиването е много важно да имате сцепление на предното колело. Ето тази фаланга на пръст, средната. Тоест, трябва да го направите толкова да е отдалечено, че като с тази част на пръста да стискате ложчето. Така по-малко ще ви се уморява ръката, отколкото ако се протягате и стискате с тази външната. Тази, която на позицията за педалиране, от тук просто трябва леко да станете и да приклекнете върху велосипеда. Има няколко ключови неща. Едното е, че трябва ръцете и краката ви да са отпуснати, сгънати в лактите и в колената. Съответно, трябва да можете да пружинирате и да се движите около велосипеда свободно.
не трябва да се стегнати. Не трябва примерно, да се изтеглите ето така назад с изправени ръце. Това ви блокира върху велосипеда. По този начин, ако ръцете ви са изправени и стегнати, ако срещнете някое препятствие по пътеката, то може просто да ви обърне напред. Ръцете ви трябва да поемат неравностите. Забравете за окачване. Окачването е чудесно нещо, обаче основното окачване, което имате при каране в планината, това са ви ръцете и краката. Ако се изнесете прекалено назад, отнемате тежест от предната гума. И по този начин, а пък предната гума е тази, която трябва да гледате да има сцепление винаги. Задната е нормално да се движи насам-натам от време на време, да се парзаля, да блокира, обаче на предната гума е мястото, където не трябва да губите сцепление. Милна уморена гледка. Ето, създателни новина. Да спират още тук. Някой може изобщо да не спират, знам ли, но... Като цяло, нали, понеже тук вече трябва да започнете да завиете, до тук най-късно държите спирачките. Намалявате колкото прецените, че трябва да намалявате, след това почвате да завивате. И сега пак казвам, идеалната линия на теория би била от тук, като се почне завоя, да се мине ето така, през центъра и да се излезе там в края. През цялото време трябва да гледате линията, по която искате да минете. Значи ето, засилвате се, намалявам, пускам спирачките. Имахме идея още по-рано да дойдем, нали? Сега вече. Намалявай, още намали. Така. Давай сега. Да, всъщност. Точно това беше ти. Много ми хареса. Не очаквах да такива тия. По-само. Не, защото... Толкова да бъдат минути. Обаче... Въобще. Почти. Трябва да сте станали от седалката. Седнали, хич няма да стане. Няма да стане. Добре.
да го извъртиш, нямаме. Още, към мене гледай, към мене. С тяло и с глава към мене. Не оттам. Не толкова рано. Склони от седалката. Добре. Почти. Добре. Има подобрение, но трябва ти още уверено. Хора, вие правите някакви много трудни неща. Miau.